Еми, Ивона не знае много добре тая на Кейт Пери, затова Кейт Пей. Аре, Ивона, глупости пяваш пред толкова много хора сега, моля. Въртел този телефон повече няма да Отиди в туалетната. Глупости, Ивона. Първият път Ивона, между другото, като идва у нас, мама, тя се заключи в туалетната и ма кара да седи пред туалетната, за да чуе как пее. Добре, отиди в туалетната и аз ще се. Аре, просто изпей, Добре, отиди в другата стая. И се скри зад гърдела. Добре. О, не, ела при мене да пеем. Давай. Не ще пееш с мен. Няма да се деца. Айде. Не трябва. Ивана, сега, ай, моята, да го запишем за мен, да се включа. То започва. Сега си ги драла. Учите? Да. Отиди почвам да пея. Закривам това. Добре, започвам. All along there was a fever, a cold sweat, hot-headed believer. I threw my hands in the air and said, show me something. She said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now, tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. Oh, but Да.